Ео, а, добре, имаме връзка, здравейте. Казвам се Ясен Йорданов. Аз съм докторант в Техническия университет София с изкуствен интелект, така системи се занимавам и искам да поговорим днес за това какво представлява изкуствен интелект, какво представлява роботите. Първото нещо, което искам да поговорим, какво всъщност е един робот. Направихме един експеримент, така да се каже, в една детска градина, специално за събитие. Попитахме децата там да ни разкажат, да ни нарисуват по-скоро какво за тях един, какво представлява един робот. Получихме различни, различни функции. Това е първата. Да, реално такива роботи съществуват, които приличат на насекоми. Това е втората. Това тук прилича малко или много на хуманоид. Има глава, има крака. Даже е усмихнато. Това тук третото вече не знам какво е. Такъв робот няма. Но прилича нещо на кентавър. Тип му сметка на това има чопка, така че. Всичко е в детското въображение. Това тук, какво научихме също така, е, че ето още снимки на роботи. Проблемът е, че когато даваме на децата някаква креативна задача, не трябва да ги слагаме много близко едно от друго, защото в крайна сметка се получават някакви такива резултати. Какво е робот всъщност? По дефиниция това е машина, която извършва автоматично набор от задачи. Думата робот е произлиза от чешки, като за първи път е представена през 1921 година. Съществуват така наречените три закона на роботиката. Първият от които е, че един робот не трябва да навреди на човека с действието или бездействието си. Вторият е, че един робот трябва да слуша човешкото същество, стига това да не противоречи на закон номер едно. А третият закон е, той е малко по-егоистичен, е, че един робот трябва да защитава съществуването си и стига това да не противоречи на предните два закона. Тези закони си е сформулирани от Изак Азимов и всеки робот в неговите творби трябва да следва тези три закона. Къде се намират роботите в света около нас? Всеки от нас тук в тази зала е имал досег по един или друг начин с робот. Дали било то на улицата или в своето домакинство. Всички ескалатори, всички асансьори, дори автоматичните врати се водят като роботи. Също така в нашето домакинство робот е пръхосмукачки, които виждате на снимките отзад. Кухненските роботи, миксера. Също така, дори пералнята ни машина се води робот. Съществуват и изцяло автоматизирани складове, които са единствено и само роботи работят с тях, в тях. Като това, което лично мен ме очуди е, че дори тук около София имаме такъв склад, който няма вътре в него човек, който да управлява, само единствено роботи. Да кажа някои думи за изкуствения интелект, какво представлява той. Изкуственият интелект представлява възможността на една машина да демонстрира, да имитира интелигентно човешко поведение. Както виждате на графиката, изкуственият интелект е най-обширната област. Под част на изкуственият интелект е deep learning, т.е. дълбокото обучение. То представлява на база алгоритми да дадем възможност на машината да се самообучава. Какво точно означава това? Това означава, че ако имаме определени входни данни, на база на тях, да кажем, имаме качества, някакви характеристики на някакъв предмет, да кажем плодове. Знаем, че портокала тежи между 100 и 200 грама и е с оранжев цвят.
Ако знаем, че едно киви, например, тежи около 80 грама или между 80 и 90 грама и е твърдяло, то тогава алгоритъмът за машин лърнинг може спокойно да вземе тази информация и при положение, че срещне нещо с данни около между 80 и 90 грама и то е твърдяло, може спокойно да предположи, че това е едно киви. Последното нещо е така наречения deep learning, който представлява дълбоко обучение. Разликата между machine learning и дълбокото обучение е, че в това, че докато при machine learning не трябва да имаме човек, т.е. трябва да имаме човек, който да следи за правилната работа на алгоритъма, при дълбокото обучение алгоритъмът сам прави проверка за това дали едно решение, което е взел той, е вярно. Това се реализира на база така наречените невронни мрежи. Това е технология, която работи на принципа на нашия човешки мозък. В света около нас, къде се намира изкуствен интелект? Някои са го виждали, някои не, на много места, със сигурност. Един пример, това за мен, вляво е картина, която аз съм скицирал. А това вдясно е същата картина, но премината през с помощта на изслона и обработена от изкуствен интелект. Най-впечатляващо може би са най-впечатляващите елементи са може би облаците. Вижте как аз съм ги нарисувал вляво и вдясно как ги е пресъздал изкуствен интелект. Освен, че ни помага да сме художници, изкуствен интелект може да ни помага и в ежедневието ни, при нашето пътуване, било в страната или в чужбина. Цялата навигация, всички карти, които използваме, имат до себе си вградени алгоритми на изкуствен интелект, които ни позволяват бързо и лесно да стигнем от точка до точка Б. Разбира се, една много модерна тема е и автономните автомобили. Благодарение на многото сензори, които имат в тях, които работят в един автомобил, автономен, изкуствен интелект написан вътре в него, може да управлява автомобила спрямо трафика, да спира на светофарите, да ускорява или да намалява колата, да спира на пешеходни пътеки и така нататък. Това, което искам да демонстрирам след малко, спада към областта на изкуствен интелект, така речените чат-ботове. Това са специални програми, които са написани с цел да се комуникира с човека. Чат-ботовете се използват от много и различни платформи, например Facebook, също така във всички онлайн сайтове и магазини с цел да се рекламира даден продукт. Може би сте запазили, когато влезете, не всички, но повечето, когато влезете в едно прозорче и се изписва текст "Здравейте, как можем да ви бъдем полезни", това е силно вероятно да бъде чат-бот. Чат-ботовете, най-известните чат-ботове са Siri на Apple, Google Assistant на Google съответно, Alexa, също така на Amazon. Какви проблеми има с чат-ботовете? Чат-ботовете са ограничени към база данни. Те трябва да вземат информацията, която трябва да кажат на клиента от някъде и това е точно тази база данни. Като колкото е по-голяма базата данни, толкова повече неща може да комуникира един чат-бот с човека. Съответно, колкото е по-малка, толкова по-ограничена е комуникацията. Също така при чат-ботовете има проблеми с изказа. Когато ние не кажем нещо правилно, има проблем с акцента, е силно вероятно той да не ни разбере. Друг проблем при чат-ботовете е, че трябва да казваме само да комуникираме с него, само едно нещо трябва да му казваме. Ако кажем две или повече неща, има голям шанс той да се обърка чат-бота и да не ни отговори на това, което, което искаме. Един пример, колко е трудно да бъде реализиран чат-бот. Да кажем, имаме числата 1, 2, 3 и 4. Това от една страна може да са отделни числа, но също така може да е година, 1234, може да е грамаж, може да е някакво тегло, 1234 грама. Така че също всичко това, различният смисъл, който ние влагаме като хора, не винаги може да се улови от един чат-бот. За реализацията обаче на един чат-бот, какво ни трябва?
Трябва ни статично текст алгоритъм, т.е. това, което говорим, да бъде превърнато в текст, който програма след това изкуствен интелект да обработи и да ни върне отговор. Искам да видим едно кратко видео. Тук казваме здравейте, как сте на телефона и той го превежда в, както виждате, текст. Същото, но обратно, самия текст speech алгоритъм, взимаме текста и го правиме на реч, така че да може този, с който комуникираме, в случая между мен и робота, аз да чуя текста, който е върнат. Казваме му Hello, how are you? Това тя ще бъде и тя да го чуваме от алгоритъма. Благодаря ви. Като сега искам да се опитаме да направим една кратка демонстрация за това как работи самия чатбот, как работи алгоритъма. What is artificial intelligence? This is intelligence demonstrated by machines. Слушава презентация. What are you? Sorry, can you say that again? What are you? I'm a virtual being. What's your hobby? Sorry, could you say that again? What's your hobby? Sorry, I spaced out. Can you say that again? Are you hungry? Where do you live? I missed that. Say that again. Where do you live? I live in a science laboratory. Thank you. Thank you. It's my pleasure to help. Bye. Can you repeat that? Bye. Не иска си хоби. Sorry, I spaced out. Can you say that? Bye. Bye-bye. И така, това беше от нас. Надявам се да ви е харесало, да сте разбрали повече. Довиждаме и до нови срещи.